Добър вечер! Добър вечер, уважаеми зрители! На 26 май започва шоуто на Бой Вахлинов. Предаването, което прави на бъси Коприва българския депутат. Вчера, 25 май, своя рожден ден отбеляза Петър Стоянов. Президент на България в период от 1997 до 2002 година. Използвам така възможността да честитя, макар и на падерици, празника на бившия лидер на СДС, чиято прословута фраза «Иване, кажи си, те ще те разберат», изречена към тогавашния премиер Костов, остава завинаги в аналите на българския политически живот. Даже си мисля да ви кажа, че тая реплика може с пълна сила да бъде отнесена към изпадналия в немилост главен прокурор Иван Гешев. Иване, кажи си, те ще те разберат. Кажи си за това как уневини по Магницки своя благодетел Пеевски. Кажи си как го изправи по делото КТБ и твърдеше, че инициалите ДП могат да значат държавно предприятие, а не непременно Делян Пеевски. Иване, кажи си и за това, че не предприе нищо във връзка с удълбочаването на пристанището на Доган, за което бяха похарчени 400 милиона държавни пари без обществена поръчка. Иване, кажи си за това, че повече от година оглавяваната от теб прокуратура, на която си само административен ръководител, не може да преведе 200 страници доказателства по Барселона Гейт. Делото свързано с Бойко Борисов. Човекът, на когото викаше шефе и пред когото сервилничеше, че се прави на луд по-успешно от теб. Иване, кажи си и докажи, че си по-лудият. Като си казал А, трябва да кажеш и Б. Тъй вече те похарчиха, теб, нали, а не Сарафов, както го предупреждаваше в ония запис. Така че стигни до край и извади кирливите ризи на триадата на задкулисието. Борисов, Пеевски, Доган. Иване, кажи си, пак може и да те разберем. А за това какво не разбрахме и какво остана така недоразчепкано от калните битки по върховете на съдебната власт, ще говорим с адвокат Николай Хаджигенов. Преди него тук ще бъде пленителната актриса Рая Белева. В началото обаче започваме с новините. И така, време е за хип-хоп обзора на новините от обществено-политическото пространство. Диджей, пускай бита! Congratulations, Бойко! Вече си изпран! От тия дет казваха, че крадеш като разпран. Щом каскета на тиквата поиска имунитета. Как ли тога ще гласува парапета? Пупа и дъба си плюха на сурата. С Мата Хариш се редуват в на Бойко кревата. Грация за тая върховна излагация. И кмета ли на София ще е на ротация, пенетрация с 200 за умнокрасивитета. Обещали и на вас от чекмеджето с килчета. Пупа и дъба си плюха на сурата. С Мата Хариш се редуват в на Бойко кревата. Не било коалиция, врели не кипели. Летящата козила ще гласува с ГЕРБ лели. С Реформаторския блок сте лика прилика. Имам въпрос, кой сега е Божо Трика? Пупа и дъба си плюха на сурата. С Мата Хариш се редуват в на Бойко кревата. Пак ли бабува американското посолство? Не е далеч зимата на нашето недоволство. Гешев пее своята лебедова песен, дано и вашата не е изпята. Аз съм ви бесен, пупа и дъба си плюха на сурата. С Мата Хариш се редуват на Бойко кревата. Както казва Бойко в ония запис, цитирам, ама то вече се набутало в и си се такова, и си се върти, да, и си ста. Край на цитат. Е, това ви чак. Внимание! И тази седмица положих старание и влязох в пререкание с уния от Народното събрание. Вижте отказ. Какво става, господин Атанасов? Нямаше правим коалиция с ГЕРБ. Какво направихте? Що предадохте избирателите? Чакайте, вие почвате да мълчите. Почвате на ГЕРБ да ми приличите. Това е, защото сте коалиционен партньор. Партньор ли си с тях вече? Господин Атанасов, ехо, тук съм. Очаквайте цялото видео малко по-късно в предаването. Първият ми гост тази вечер е последният екранен партньор на неподражаемия Тодор Колев. Освен актриса, тя е и радиоводеща с пъргав и комбинативен ум и завладяващо чувство за хумор,
която 100 на 100 сте засичали по станцията, докато сте проклинали съдбата, влачайки се с скоростта на костенурка в вечерното задръстване. Може би сте я гледали и в подкаста и за изкуството и още нещо, където с лекота и финес измъква най-личните истории на арт-гилдията. И така представям ви актрисата и радиоводеща Рая Белева. Здравейте, господица Рая Белева. Заповядай. Благодаря. Значи последната екранна партньорка на Тодор Колев. Това си е голяма чест. Така е. Имам предвид това. Много трябва да се гордееш. Ами, млада много актриса, се виж, ти си последния екранен партньор на Тодор Колев. Да. Така... В сериала Сутрешен блок. Ами, да припомним. Да, 2012 година, между другото. То доста време си мина. Ти не си мръднала тогава. Нали? Да. Да, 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 защото съм те гледал тогава, да, и, защото тук е вечерен, да. Бог, сутрешен, да. Да, и, да, и какво, разкажи ми за тогава, че ми е много интересно това с Тодор Колев. Ами, то си беше един ситком, който всъщност Тодор Колев беше главната роля, да. Разбира се. А аз и моите колеги от Комедийна вечер с големите бяхме другите четири главни роли, така да се каже. И тогава играеше водещ. Да, аз играех водещата на сутрешния блок заедно с него. Той беше... старшия водещ, аз пък бях младшата водеща, която със силната амбиция от провинцията, да. Идва и иска да стане... Тешо, което съм аз в момента, трябва. Реално. Точно така, да. Ти си само на екран, докато аз живота съм така. Само, че тя беше от Ботевград, а ти от Благоевград. Да, горе, да. Долу... Не, моля те се. Не, има идея. Не, малко север, малко и от така. Благоевград, къде е Ботевград, моля те се. Добре, продължи. Добре. Да, след това, че си от центъра на София, сад, с синя кръв ли си? Ако боцнеме, ще потече синя кръв, нали? Мисля, тук да. Експерименти нали? Ли ще това ще заговорим. Знам италианския лице и това. Аз ти казах Ботевград, ти почна синия знам, кръв. Знам италианския лице, знам. Добре. И какво, кажи за сериала. Какво научи от Тодор Колев? Ами, виж сега, Боби, то докато снимаш с някой такъв... Колос. Великан, да. Ами да, Тодор Колев... Всички знаем, аз няма какво да кажа повече за него. Всички знаят за таланта му, всички са го гледали. Предполагам, че повечето хора го харесват и неговото изкуство още се гледа, песните му се слушат и въобще. Но докато снимаш с него... Аз само искам, да припомня, да. Че и Тодор Колев е човека, който е пионера в вечерните ток-шоута, защото той направи как ще ги стигнем и после Слави, защото да. Е къса обществената памет, трябва да се припомня. Той въведе вечерните ток-шоута. А между другото, Тодор Колев обичаше това да се припомня. Да. Колкото и малко да сме си общували по време на снимките на сериала Сутрешен блок, тъй като той вече тогава беше започнала му беше болестта му. И ние снимахме, но така между снимките той... си се отделяше сам и не е общувал много с нас, но по някой път излизаше, говорихме си, разказваше ни вицове, шеги и това беше едно от нещата, които той държеше да така да се знае и да не се забравя също. Супер. Добре, да. В момента ти си позарязала малко актьорлъка, нали? Ти сега в момента си изявяваш като радиоводеща. Да. Всеки ден от 6 до 8 в едно от така от най-слушаните радиа. Ами аз вече 6 години съм в Радио Фреш. Да. И водя вечерния блок, шоуто за поздрави, Power Request се казва. Кой не знае това вечерно шоу? Кой не знае Power Request, да. Да. Да, ами много ми е приятно в радиото. Виж ти сутрешен блок и сега си в вечерен блок. Да, по блокове ходи. Да, ти си по блокове. Да, аз съм по блокове, да. Ами така стана, Боби. Всъщност аз кандидатствах там, имаше един кастинг за шоуто на блондинките, всъщност сутрешния блок. Които да ги поздравим, наскоро отбелязаха своята 15 годишна в радио ефир. Това е много за радио. Точно, така и направиха Цветиен, страхотен купон. Да. И аз бях поканен. Там ли беше? Да. Не си ме видя? Не. Еми, нищо да е. Каре, айде, нищо, няма да... Няма значение. Да. Добре. И? Така, и вечерното шоу? Да, вечерното на Рая шоу Белева, на да, обаждат се поздрави. То така си се получи, обаждат се хора, пишат ми във Фейсбук. Ами, много е приятно. Това си е един друг, как да кажа, занаят радиото. Разбира се, има и актьорство вътре, то ми помага, но то си се учи.
Актьорството да е в това, че мога да ти е кофти дене и винаги. Вие да, в това радио винаги така звучите супер такива едни мажорни, ако мога да се изразя, винаги такова в приповдигнато. Ами, това е все пак и радио фреш, да, да, то трябва аз да е свежо. Не бих, аз по принцип не малко част, бъде, съм киселяк, не знам как бих поправил. Аз съм страшен киселяк. Да, и не ти личи, но значи виж, защото си актрис. Виж какво актьорство. Освен, че си изявяваш като водеща на вечерния блок на радиото, ти правиш и свой собствен подкаст за изкуството и още нещо, което е насочен към това да каниш гости от арт-гилдията. Най-условно казано. Най-условно казано, да. Аз се специализирах в това. Така, ако можеш да кажем. А тук е Катето Евро, виждаме. Катето Евро е гост в първия ми епизод. Катето, с нея сме играли едно време и аз реших да я поканя нея, защото се познаваме, защото е готин човек, забавен. Така е. И е късметлия е тя някак си така. Много кучета гледа нещо. Кучета, да, ли? Тя кучкарка стана в последно време, да. Катето. Готина е много, и разказа интересни истории. И сина ѝ е такъв. Също, да. И той е кучкар, според мен. Тя повече. Нали? Тя добре повече, да, да. Аз там друго значение внесох, добре. Да, да. Okay. Аз се опитах да не те чуя. Супер, радвам се, по-добре, да. Да. И какво? Как си обясняваш това мода с подкастите? Вече всеки втори прави подкаст. Какъв е този тренд, който така шементно навлиза? Та инвазия на подкастите? Ами, значи при нас специално, защото нашия подкаст е идва от нашата радиогрупа. При нас е така идея на ръководството, да кажем. Съответно, те поканиха няколко души и вече ние си разработваме собствените подкасти и канали. Но според мен е, идеята за подкаста и така желанието е самоизявата. Нали? Да. Да се изявяват хората. Да. Ами социалните мрежи всъщност тласнаха хората към самоизява. Всеки да си каже мнението, всеки да се покаже. Ма не, всеки аз се чуда как може да си обясним още успеха на подкастите, защото те не знам, може би, защото е непринуден разговор. Предполагам, че е точно това. Импровизация 100%. Да, но не е 100% преди. Не, ти трябва да си подготвена, разбира се. Не, нямам предвид даже моя подкаст в момента. Имам предвид, че много подкасти са си доста подготвени. Вече под думата подкаст не се влага само свободен разговор. Вече се правят най-различни, даже някои предавания ги наричат вече подкаст. Не се влага това, което преди няколко години беше. Аз държа на това моя подкаст да е наистина свободен разговор. Разбира се, че подготвям теми. Разбира се, че и с хора на изкуството, с хора на духа. Да, ето тук при нас. Май няма или има още един-два май такива, ако не греша. За изкуството? Да, няма много такива. Няма много, но има. Разбира се, че има. Да. Това момиче? Това е Боряна. Боряна Бъртоева, моя колежка. Да, Боряна Бъртоева. Да. Да, извинявай, просто не в първия момент. Да, да, да. Аз ще се гледам към тебе, Рая, извинявай. Ех, Боби. Еми, нормално, Боби, нормално. Ти кажеш, че си фен на руската литература. Добре, аз не вярвам да има човек... Ти личиш малко на руски. Нали нямаш руски корени? Нямам, не. Цял живот ме питат, ама нямам. Да. Украинка? Нали сега така е модерно. Не, нямаш руски. Добре. Не, нямам. Но харесваш, обожаваш руската литература. Предполагам, четеш в оригинал дори. Стига де, Боби. В оригинал? Между другото, руски съм учила и разбирам. Да. С говоренето ми е малко по-сложно. Обаче обичам, ето тук с Алек. Да, той пък. Алексиев. Да. Той ми беше гост, много голям пич. Алек е много да. Супер. Това е един от актьорите, който е супер артист, който е супер социално ангажиран винаги с така ярка е гражданска позиция. Социалните каузи са му да наистина на сърце. Освен, че е страхотен актьор. Да. Защото не всички са като... Не всички се осмеляват да си изразяват толкова прамо кума е в очи. Не да е както той. Така е. Много да готин. Така е. Много естествен. Искрен. Да. Така е. Аз исках да те питам за руската литература. Да, ти... С какъв цвят рока е Анна Каренина, когато ау пристига на гарата, и с какъв цвят рокля, когато се е самоубила? Не. Значи, като харесаш руската литература, в момента ти трябва да ми отговориш от раз. Ужас. С какъв цвят? Ами ти това знаеш ли аз кога съм го чела? Не. Не дей се. Ау! Това не е на гарата. Не е на гарата тук. Не е на гарата. Това какъв цвят е въобще? Виж сега, това е един много сложен цвят. Да, ама не от мене. Кажи ми на гарата с какъв цвят отива. Кафяв. Кафяв? Да. Не знам, така ли? Не знам. Мислиш ли, че си спомням?
Аз като се самоубива? Аз да ти кажа, много не обичам да ме изпитват. Добре, тогава следващия въпрос. Какъв цвят са... Пуска на екрана. Ау, това е някакво... Това е на гарата, Мето, нали? Тюркуаза... На гарата ли? На гарата е, да. Тюркуазано ли е това? Ма тя тук ще се самоубива ли, защото много хора има наоколо, не знам. Тюркуаз. А, демек е с моя цвят. С моя цвят, когато ще тръгва да се нещо самоубива. Такова е. Ама чакайте малко, това дали е както оригинал? Аз имам чувството, че това е този филм с Боярская. Той ли е? Да. От него ли е? Вероятно, да, или... сега не знам. Не знам, мисля, че може е би тя... пък следват стриктно едно към едно книгата. Добре, не знам. Последващия въпрос. Какъв цвят са тапетите в стаята на Разколников? Благодаря ти за въпрос. Няма тапети. Няма тапети. Как да няма тапети? Няма. Сигурно си? Не. Тук да дадем контекст за хората, които още не са прочели Престъпление и наказание на Достоевски. Това е герой от Престъпление и наказание, който убива една бабичка лихварка и сестра има. Много хубаво си се подготвил. Нали? Да, за разговор. Харесва. Не е ли, виж, руска литература? Хубаво, да видим... хубаво, да. Ние в първи курс, между другото, в НАТВИС, един от семестрите... Това са му тапетите, може би, на Разколников. Бе? Правихме Разколников, да. Това не, той има е на мазилка, да. Не, на мазилка, виждаш ли? На мазилка е, няма тапети. Да. Добре. Да. И какво за първи курс? Добра съм за по-руска литература, да, се оказа. Ами нищо, спомням си, че правихме един от изпитите ни по актьорско, беше на Разколников. Съгласна ли си с Тео Ушев, който се включи по време на раздаването на московските награди, московския филмов фестивал, и тогава много ми се загнезди в съзнанието една негова реплика, която каза, че всяка руска ракета, която поразява Украйна, убива една руска книга. Еми, може и да има нещо такова. Защото мнението по този въпрос към Русия рязко се промени в последно време. Хората сме такива, че не отделяме едното от другото. Сега, би, като да... започнем да мразим руснаците, защото са направили война, съответно започваме да мразим всичко руско. Ми аз пък няма, на мен е любимата ми книга Майстор и Маргарита, няма да започна да я мраз на Булгаков. И аз, така, разбира се. Но, не, там може има би, толкова много положителни неща. Той има предвид те уши в това, че нали, войната на Русия срещу Украина унищожава не само територията на Украина, да, и руската е култура. Да, така е. Прав е Тео Ушев, да. Какво ти предстои, Рая? Това виждаш на къде отиваме вече. Нали? Харесва ми, че смесваш темите. Да, еклектично интервю, еклектично. Да. Еклектично. Ами предстои ми нов епизод на моя подкаст. Даже спектакъл, след малко. Спектакъл, спектакъл. Честно да ти кажа, много искам да ми предстои спектакъл. Миналата година се опитахме с... Наистина направихме всичко възможно, да направим един частен проект с едни мои колеги и да направим едно представление. Страхотна пиеса беше, една испанска съвременна пиеса, но се провали проект. Защо? Еми, много е дълга историята. Да. Боби, не е хубава. Хич не е хубава и история. И то при мен не всичко е при с тебе. Положителен знак. Ама... Аз, между другото, трябваше да те викна ти там. Да, какво? Прешнеш, нещо? Продуцента ли? Какво? Свилиха ви парите? Откраднаха ви идеите ли? Какво? Продуцент. О, свържи се с мене в отделен сегмент, може да го разработим. Това не в арт светския. Добре, ще се оговорим. Добре, Рая. Благодаря ти за този интригуващ разговор. Представих ви актрисата Рая Белева. На вас не си ли някак неудобно? А сега идва ред на та седмичния ми зрелищен двубой с депутатите. Вижте най-новото издание на Без имунитет. Веднага след видеото в студиото влиза адвокат Николай Хаджигенов. На вас не си ли някак неудобно? Какво става, господин Атанасов? Нямаше правим коалиция с ГЕРБ. Какво направихте? Що предадохте избирателите? Чакайте, чакайте, вие почвахте да мълчите, почвахте на ГЕРБ да ми приличите. Това е, защото сте коалиционен партньор, партньор ли сте с тях вече? Извинете, Анасов, ехо, тук съм. Кажете, дължите отговори на демократичната общност, на избирателите. Що се коалирахте с ГЕРБ? Тежко предателство, тежко. И това, че гузно мълчите, много красноречиво говори, господин Атанасов. Господин Минчев, какво става?
Нали, дойдохте да в политиката продължаваме промяната да разбивате корупционния модел на ГЕРБ. Сега влизате в коалиция с носителите на същия корупционен модел. Да, това, което правим, не означава, че сме се отказали от този подход. Но това, което правим в момента, е, смятам, възможно най-добрата опция от тези, които са налични при това парламентарно представителство. Как ще борите корупцията заедно с ГЕРБ? Това ме интересува. Нали? Те бяха корумпирани, нали? Нулева толерантност към корупцията. Така обявихте. Това е доста изпразнено съдържание фраза. Не сме забравили този мотив, който сме издигнали още в началото. Не случайно и съдебната реформа е основен приоритет в законодателната програма, която подготвихме още в началото на Народното събрание и ще следим внимателно тя дали се изпълнява. Само... И вчера, да кажа, да, сигурен съм. И това, което се случи вчера в правна комисия, е абсолютно неприемливо. То реално ГЕРБ и ДПС си направиха така да подчинят ВКС и Върховния административен съд. Нали така? Ако случайно се случи, да. Както, например, беше избран Лозан Панов 2015 или 2016, да, ми се губи вече. Той тогава беше като кандидата на статуквото се водеше. Е, после им обърна гръб, но да, после показа, че да, не е такъв категорично. Ако те допуснат подобна кадрова грешка, от тяхна гледна точка, да имат лоста да си поправят грешката. Това е. Ама, не това знаете, го виждаме много добре. Много още от това, като сте в коалиция с ГЕРБ. Може би. И какво може би ни и чака. Какво правим? Така, затова казвам, ето виждаме едно отстъпление от заявката. Само за това... първите няколко дни. Даже още преди да има правителство. Какво ли ще стане? Даже още преди да има правителство. Даже за 18 месеца какво ще стане? Даже още преди да има правителство. Да. Точно за това виждаме, че това отстъпление и това ще бъде поставено като въпрос. Как ще гласува продължаваме промяната демократична България в парламента, ако Гешев, след като Гешев поиска имунитета на Делян Добрев, очаква се да я поиска имунитета и на Бойко Борисов. Вие... предполагам, ще гласувате... Ще гласувам по съвест, разбира се. Ще гласувате против да бъде свален имунитет. А, не съм казвал такова. А не е ли част от управленското споразумение с тях? Не, няма такова. Трябва да си пазите гърбовете? Не сте другарчета вече? Чакай, няма такова споразумение да си пазим имунитет. Тоест, оговорката е по съвест. Няколко човека, е така просто за... от кумова срама... Не, няма кумова срама. Ето, мога да ви кажа, че аз ще си гласувам по съвест. Няма да ви казвам сега съвестта, какво ми казвам, а може би се досещате. Цялата група трябва да гласувате да бъде свален имунитет им. Чакайте първо, да дойде едно, второ няма договорка да си пазим имунитетите. И престанете да казвате, че това не е коалиция с ГЕРБ. Коалиция. Разбирам, Мария Габрион ще да е представител на ГЕРБ. Сега как се тръгна от ГЕРБ искат още министри. Добре, тя е само представител. А шефовете на ключови контролни органи, БНБ, сме... КЗК... Ама те не са... Няма оговорка, че сме ги дали на ГЕРБ за сметка на министерски постове. Това също ще се гласува с ГЕРБ и ГЕРБ също ще могат да предлагат шефове на тия толкова ключови органи. То за предложение ще могат, разбира се. Те, между другото, и другите колеги от Народното събрание ще могат да предлагат. Въпросът е кой ще бъде избран. Не е ли това не е ли предателство към вашите избиратели? Честно казано, и пак ще го кажа, и наистина го вярвам, това е най доброто, което може в настоящата ситуация да се извади от този формат в парламента. Защо? Аз ще отговоря вместо това, да, защото да не оставяме властта на Радев и да не идеме на нови избори, Възраждане станат първи. Това ли е? Накратко. Да, и е точно така. Аз наистина го вярвам. А само да ви припомня, преди един месец, Асен Василев каза, че коалиция на продължаваме промяната Демократична България с ГЕРБ ще направи Възраждане първа сила. Нещо шизофренично ми става. Добре, за тези думи питайте го него, аз не съм ги казвал, но наистина вярвам, че властта трябва да бъде отнета от служебните правителства, защото това продължава прекалено дълго и по начин, който не е добър за страната. Както беше наистина някой написал, преди бяхме с Радев да сваляме Бойко, сега сме с Бойко, за да сваляме Радев. Това ли? Не получават си такива обети, но ако ние имахме 134 народни представители, нямаше да стоят такива сложни избори пред нас. Аз както сте тръгнали на следващи избори, не знам дали няма втора половина. Може, това разбира се, избирателя ще го прецени. И той най-вече ще го прецени по резултатите, вярвам. Ще ви такова с 200, вие сте реформаторския блок 2. Не знам. Мислете. Това ще видим. А, господин Ананиев, прекратяваме промяната, нали? Е, как? Нали вие дойдохте в политиката да разбивате корупционния модел на ГЕРБ, сега влизате в коалиция с носителите на същия корупционен... Къде е тази коалиция? Е, как?
Тази коалиция, която се очертава, ГЕРБ, ПП и ДБ. Втория мандат с нашия кабинет. Да. Няма коалиция. Дори Ройтърс се нарича коалиция. Дори Ройтърс. Оказва се, не, елате, държите отговори. Коалиция няма. На вашите избиратели има коалиция. Първо само Мария Габриел, са ГЕРБ и други министри искат. Предадохте избирателите. Срам трябва да ви е. Как се наиграхте с Радостин Василев, а? И да видим. Аз съм присъствал на повечето срещи, предполагам, от които ще изтъкат записи. Аз за себе си нямам никакви притеснения. Като се сета, че този човек го предпочетохте, Радостин Василев, да ви е водач на листа в Плевен вместо Иван Христанов. Човек, който е един от символите в борбата с корупцията, който разкри схемата на капитан Андреев. Сега ще му сърбате по парата на Радостин Василев. Той се беше заявил като борец за свобода и правда. Да видим дали действително е такъв. Нямам притеснение, че ще излезе нещо, което ще ни покаже в някаква светлина, в която ние не сме. Кирил Петков, четвъртък вечерта, нали, преди пресконференцията на другата сутрин, в петък сутринта на Радостин Василев, как беше излезъл пред там централата на Продължаваме промяната? Вие целият актив на ПП, как се бяхте наредили зад него? Често ви каза, приличахте ми на Бойко Борисов, когато излезе първия оня запис, че ще ги такова с 200 и когато актива на ГЕРБ се беше събрал зад него. Знаете. Значи е тук, даже сега ще сложа снимките една до друга на полиекран. Почвате да приличате на ГЕРБ малко. Съжалявам, че се правят такива аналогии. Наистина това, което искахме ние да покажем е, че като отборството им е единни и поведението на господин Василев е еднократен акт. Отборът остава спустен и има ясна посока, следваме си я и да видим дали ще се случи. Господин Иванов, не я следвате, нали нямаше да правите коалиция с ГЕРБ, какво става? Ами, не е коалиция. Се очертава за избирането на шефове на ключови контролни органи, като КЗК, КЕВР, там дето доста се провалихте, Конституционния съд се произнесе, че нали, избор на предишния председател КЕВР бил противоконституционен. Кое друго? БНБ, там доколкото разбирам, всичко ще бъде съгласувано с ГЕРБ и ГЕРБ също ще могат да предлагат шефове на тези органи. Мисля, че вие ясно виждате какво се случва. За да сложат почтени хора на тези позиции, за всички тези регулатори, за които вие говорите, трябва да има мнозинство за такъв тип реформи. Такова мнозинство няма. Колкото и да се надяваме, че може да има, добре, то няма. Давате сметка, то всъщност даже примерно, кой ще е шеф на БНБ може да е по-важно от кой ще ти туристически министър. БНБ, които проспаха фалита на КТБ. Ако ГЕРБ си сложат пак техен човек. Не само БНБ, КЗК, за КЗК, който обслужваха ПСК. Висшия съдебен съвет, Конституционен съд, инспекторат към ВСС. Регулаторите са много като Европейския съюз. Ако се гласува в парламента свалян имунитета на Делян Добрев или на Бойко Борисов, ще гласувате против? Моето лично мнение е, че всеки трябва да бъде разследван, ако има обективни данни за това, че е извършил престъпление. Добре, ама как ще гласувате? Ако има обективни данни... Има ли обективни данни? Може би има. Аз не мога да кажа. Нека да видим какво обвинение ще бъде повдигнато. Ще бъде ли повдигнато такова, ако има... Да. Трябва да бъде разследван всеки. Това да не е част от управленското споразумение с ГЕРБ, да ги подкрепите в зала. Не. Как ще гласувате в зала, защото ще дойде този момент? Аз мога да знам за себе си, аз ще гласувам за вдигане на имунитета. Да. Надявам се, че всички колеги не могат да говорят от тях, но именно... Вие сте с шоуто на Боева Клинов по ТВ1. В навечерието на раждането на кабинета Борисов 4, с участието на реформаторския блок 2, ПП и ДБ, въпросът, който не спира да ме гложди е кой е Божо Трика номер 2? Трябва ли да преглътнем тук така втория исторически компромис, който десните ни сервираха изневиделица, или по-скоро трябва да сме в пълна бойна готовност да хукнем към площадите, ако се наложи? Буря в чаша вода ли се оказва скандалът по върховете на родната Темида, или Гешев наистина крие козове в ръкава си? По тези и други теми ще разговарям с адвокат Николай Хаджигенов. Здрасти. Здравей. Прекратяваме ли промяната с този годеж между ПП и ДБ, който не всячески се опитват да ни убедят, че той не е коалиция, въпреки че не знам дали е разбра. Дори Ройтър се нарича коалиция. Аз знам, тези хора, ако работят адвокати, ще умрат гладни. Мисля, това като defense speech е пълен потрес. Вчера четах в Дневник, Киро постигнал съгласие с другаря Борисов,
шефовете, коалиционните си извънят по телефоните и да са, иначе не е коалиция. Да. Обаче, като има някакъв проблем, ще извънят по телефоните с Бойко. Аз разбрах, че ще има и някакъв... Те всичките решения трябва да ги решават заедно. Как да не е коалиция? Това са глупости на търка. Аз това ще я те питам, а за каква промяна говорим? Кое се промени? Бойко ще дойде на власт. Не бе, примерно по времето на кабинета Кирил Петков, там разбутаха кошер с капитан Андреево. Не е малко това. Виж колко години разбутаха кошер. Осветлиха. Тоест казаха нещо, което всички ние знаем отдавна. Ама, ти между другото, да. Питал ли си някой, какво стана с капитан Андреево? Аз ущам не уверя. Христанов последно го питах, който вече не е. Мисля, че там не е подновена порочната схема или е. Имаш ли някаква информация? И не, няма представа, ама да си чува нещо за присъди, нещо да се променило. Е, присъди, тук всяка, Надежда всяка оставете. Така, присъди, аз знам, бе, знам, присъди, знам, затова питам. Тоест, какво направиха? Дигнаха джабала. Да. Чудесно. У нас това е специалитета. Някой някъде дига джабала, стъпва върху тази джабала и стрелва се в космоса, ама в лично качество, забележи, след което всичко свършва. Тоест, нищо не е променено. Размаха ли се някакъв вестник, който твърда, че е отсветен, защото си има и добра нощ и така. Добре, ама ето, примерно според анализатори, които със сигурност не мога да кажа, че са про-ГЕРБ, казват, че тоя кабинет ротационен между Габриел и Денков е най-добрият възможен изход от тази ситуация, защото иначе угрозата е била да, нали, да имаме примерно кабинет с третия мандат, акуширан отзад колисието или не по-малко зовеща версия, нови избори, властта остава Орадев, който е все по-про путински настроени, да осъднем след следващия вод Възраждане първа сила. Защото е това примерно го е написал Веселин Стойнев, журналист Веселин Стойнев, който... От Deutsche Welle, да. От Deutsche Welle, който с удоволствие чета и аз и не само аз. Виж, тук има такава партийна емоционалност и дори грамотни и читави хора, като него, пишат глупости на търкалета. Аз, знаеш ли, изпадам такъв когнитивен дисонанс. Абе, как така до вчера бяхме с Радев срещу Борисов, сега сме с Борисов срещу Радев? Не разбирам. Да, това е извода, който мога да... Да, точка по въпроса. Ама вие не бяхте ли с Бабикян? Не. Не бяхме. С Радев? Не. Не. Бяхте пред президентството? Бяхме. Ама той Радев се възползва от това, че ние бяхме пред президентството. Той излезе вечерта, защото това спекулира адски много. Той излезе вечерта, след като на площада бяхме събрали хиляди хора. Едва тогава се усмели Радев да излезе. И никой никога не е бил там на Радев. Наши първи журналистически въпрос, който отговорих, отидеки на площада, тогава още бяхме 5 човека на площада, беше: вие сте тук ли заради Радев? Не. Ние сме тук заради правосъдието и заради демокрацията. Радев е... Що това продължава да ви се пришива на вас от... Естествено. На тебе, на Бабикян. Пишете ми всичко. Аз скоро някой ме пита в ефир на BTV, примерно някой ме пита преди... Съвсем наскоро ме пита, бе, ти си част от инициативния комитет на Радев. Ма вие сериозно ли? И така. От друга страна, припомням по повод тази опорка, нали, че ПП и ДБ, като се прегърнат с ГЕРБ, нали, го правят, за да иземат властта от все по-проруски настроения Радев и от руското прокси Възраждане. Само исках да припомня, че преди един месец, аз даже си го шернах и във Фейсбук, Асен Василев каза, че коалиция на ПП и ДБ с ГЕРБ ще направи Възраждане първа сила. Та наистина е когнитивен дисонанс. Това искам да се аргументирам. Значи няма да ги направи първа сила, ясно. Значи у нас... Ама чай бе, човек, как няма ги направи? Няма ги направи, разбира се. Виж, да, но... Възраждане е чудесен илюстративен пример за това, че имаме нужда от дълбока реформа в образованието. Но все пак не всички са на това ниво. Така че Възраждане няма да се първа политическа сила. Тук ще ти репликира, че кажа, че за Възраждане са гласували сумати вишисти. Така е. Нали, ясно висшето образование. Така, аз ги гледам, част от тях се прибрах откъде ли не по света и всичките имат едно завършено висшо, а той самия Копейкин има цели 3 дипломи. Не, са виж, са Копейкин е речовит. Реално националистите са. Това е най-силното оръжие, което са имали. Адолф Шикъл Грубер беше не по-малко речовит. Да. Познат и като Хитлер. Добре. Това е типично мъжовото за този тип хора. Но в интерес на истината, аз съм по-голям фен на Волен Сидоров. На него му се получаваше по-добре. Волен беше истински артист. И по-радикален беше. И по-радикален. Не бе артист, бе. Той му идва отвътре. Смисъл и по-добре говореше, и по-красиво. По-сухар. Той е киселяк. Смисъл ми толкова. Добре, мога ли да кажем също, че от този брачен съюз между ПП и ДБ и ГЕРБ, многото обединение са те, които ще инкасират по-големи електорални щети, като имам пред, че те начертаха една червена линия, че няма да, нали, няма да направят правителство, което има представители на ГЕРБ. Тая линия престъпиха.
Докато преди изборите на 2 април Бойко каза, аз искам широка коалиция с десните. Така, те пристъпиха собствените си линии всичките. Аз, наши електоралните щети няма да ги оценявам, защото не съм специалист, нищо. Но ако се обзалагах нещо, което принципно не правя, бих се обзаложил, че сега, ако Христо Иванов, Киро и Асен излезат на улицата, собствените ми избиратели ще ги гонят и ще ги бият с камъни. Предполагам. Аз съм супер недоволен от това, което се случва. Би трябвало. Мисля, че... Но има и немалко техни избиратели, които им чуш, че са на път да преглътнат този исторически компромис номер 2. Това го дъвках предния път, когато Радан Кънев напоително обясняваше, че особено нужно за спасяването на България. Това е, говориш 2014-та, ГЕРБ и Реформаторския блок. Аз тогава ги хейтнах всичките, казах, че нали, няма как да направиш от вълка червена шапчица. Няма как. Вълка е вълк. Влезеш и при него, той ще ти изяде. Целият свят ме изяде точно както сега ме ядат, защото аз говоря същите неща. За това ли не те поканиха в широкото обединение? Всъщност... Имаше някакви слухове, че са поканили Бабикян, но не и тебе. Чакай сега, това не са слухове. Това е живата истина. Живата истина? Да. Първо. Второ... Чакай сега, тук някой ще каже, че ти сега ги хейтиш, защото... Ако... Чакай сега, ако беше вътре в това обединение... Чакай сега. Дай да върнем добре, историята малко. Добре, искам и този въпрос. Да. Ще го зададеш този въпрос. Да. Киро дойде при нас да говори и срещата... Това е сега при изборите на 2 април, когато ще правят широка коалиция. Срещата приключи зле. Да. Очевидно. Значи, защо? Очевидно защо. Значи ние с ГЕРБ не правим нищо. Няма как. Значи, когато ние се борим срещу корупцията, ние се борим срещу корупция. Значи, той ви е казал, че ще се наложи с ГЕРБ да се прегърнат ли? Какво ви казва? Да кажем, че намекна, че е възможно, че е на лице такава възможност. Колаборация, не коалиция. Ми, да. Не, всъщност не. По-скоро каза нещо от сорта, че ако не спечелят изборите, ма той беше много сигурен, че ги спечелят, при това ще имат мнозинство и така нататък. Да, бе, видяхме Киро, масичките там. Пред. Сутрита сигурно си падна в банята, да му се не видяло. Аз още бях шеговито настроен. Той каза, ако не спечелим, ГЕРБ ще ни подкрепи. Нещо от сорта каза. И срещата приключи тук. Аз казах, че ние с ГЕРБ не правим нищо. И не само с ГЕРБ, а въобще с корупцията не правим нищо. И за да направя разлика, защото Ани Лен някой пак извади от неща, които съм говорил на площада. Пичове, 20-та година на площада казах друго. Ще направим така, че ще принудим ДПС да гласуват, за да падне техния главен прокурор. Това казах. Не съм казал, че съберем с ДПС, не съм казал нищо друго. Тащо, както казах, на БСП ще им вземем гласовете. Ние няма да се съберем с БСП. Те се събраха с БСП. Добре, ако беше, неговото правителство... само да допуснем, че беше част от това широко дясно обединение. Няма как. Ако беше, какво ще да правиш тази ситуация? Какво ще тръгна на секундата. С шут. Станеш независим депутат и ще напуснеш. Мип, да речем. Значи аз в такова нещо няма да участвам. Бабикян също, ние идваме също тук категорично. А дали щяхме да напуснем парламента, не мога да ти кажа. Да се заявявате, може би, като друга от демократична алтернатива на тези, които са тръгнали се прегръщат с ГЕРБ, нали? Това е идеята. Значи ние винаги сме били нещо различно. Винаги. От самото начало. И аз трета година умръзнах на себе си да обяснявам какво трябва да се направи. От площа да го обяснявам това. Голямо обединение, широко обединение, а не нас ни подкрепиха 100 НПО-та. Питам, пишува, дайте списък, станаха 77. Да. Списък да си виждал? Нема и да видиш. Боеца, май боеца, доста гневни на това, което се случва. Значи, Георги, Георги. Боеца... С право. Нека боеца да го броим за едно НПО. Правосъдие за всеки го броим за две НПО. Боеца е бесен на тая прегръдка с ГЕРБ. Чудесно. И с право. Кажи ми, имаш ли какъв беше изходът от тази ситуация? Ето, не си съгласен с журналиста Веселин Стойнев, чиято предложение. Да, аз също не съм съгласен. Какъв беше изходът? Реакция. Те, у нас българите, дори умните, образованите и добрите българи, наистина добрите българи, са склонни да вярват. Така вярваха някога на Радан Кънев и на Реформаторския блок. Хем беше очевидно, че нали, това е зло. Няма как да свърши по добър начин. Сега по същия начин този тип хора са склонни отново да вярват. Ама кажи, имаш ли някаква опция, някаква друга? Да, има опция. Значи, виж, петите избори подред, макар и с малко, макар и бавно, макар и много мъчно, те променят нещо. 6-ти избори, 16-ти избори, те ще променят нещо. Най-малкото тая мантра, Копейкин ще управлява самостоятелно, нали? Това ще умре, ако не на 6-те, то на 8-те избори ще стане ясно, че Копейкин толкова е силата. Ама пред тази угроза, пък можеше ГЕРБ наистина да направят с да се плашим с ДПС, да с Итана, да с няколко от възраждане да си направят. ДПС няма събрат с ГЕРБ. За разлика от ГЕРБ, ДПС са умното зло. Декларираха, че ще подкрепят експертното им правителство. Ама ДПС днес са сърдити. Защото изпаднаха от борда. Не. ДПС изпаднаха от борда. Глупости.
ДПС винаги са били в борда. Това дали са видими или не, те няма никакво значение. Те са борда, кой спадна от борда. Те са борда. Те са борда. Аз им се чудя, нали, на този революционен плам, който... Те дават ли си сметка тия момчета, ПП и ДБ, които се прегърнаха с ГЕРБ, че всъщност има едно по-голямо зло, което е зад гърба на ГЕРБ. Библиотекарите дали ще седат тук така с кръстени ръце и всички кръгове, които са около тях. Даваш ли си сметка какъв, аз си представя, на какви саботажи, на какви атаки ще станат жертва тия хора? А ти прави ли ти впечатление, че откакто Певски е депутат, никой не хвърля камък в неговата посока? От същите тия добри сили? Да. А! Какво подозираш, че? Не, нищо не подозирам, просто казвам. Договорка ли какво? Казвам, че те са... Може страх да е, страх или какво е? Най-вероятно е това. Те са с твърдостта на прясно малеби. Тоест, като се изправят срещу истинска битка и срещу противник, те се сгъват. Затова и сега се чуя точно как да се подложат на Борисов. И сега, ако ги покани на довара да висят, ще висят и на довара банки. Мене, нашето друго, което никога ми е много интересно, как, значи, няколко месеца преди местни избори, значи излиза, че ПП и ДБ, ГЕРБ на национално ниво ще си партнират с ГЕРБ, но на местно ниво ще са в яростна битка с тях. Или знаеш какво, може би ще направят и кмета на София, ще е на ротационен принцип. А? Имаш така шега и социалните мрежи. Не, то това е такова впечатляващо малумие, че аз дори не знам как да го коментирам. Мисля, това е откровена шизофрения. И да, смисъл, малумие, ама натам отиваме. И какво правим? Не, не отиваме натам. Че според мен... Ще рухне в началото ли? Това е колос на глинени крака ли? Да влезе в ролята на Ванга, което принципно не е точно моето. Правителството няма да има, въпреки всичко. Дори няма да бъде гласувано? Подозирам силно, че Демократична България като част от коалицията и Зелените като част от коалицията ПП-ДБ, не знам си какво си, ще се оплашат от собственици избиратели и няма да го подкрепят. Подозирам силно. Сега аз не съм врачка. То може би... Не съм и политически анализатор, така че гадая го това в момента. Второ, ако те все пак направят правителство, това никой няма да, това няма да продължи като с реформаторския блок една година или продължи колко продължи. Не. Това ще се срути в рамките на 2 месеца, сигурно. Или до първия сериозен проблем. Защото аз това обяснявам. Когато реформаторския блок направиха исторически компромис, превърнал се после в една историческа дефекация, имахме свой министър на правосъдието, Христо Иванов се казваше. Той влезе там, за да прави съдебна реформа. Съдебната реформа след правителството на Киро Петков вече е приключена. Сега вече правим конституционна реформа. Виж сега тогава го бламира именно ГЕРБ и ДПС. А, здрасти. А сега кой ще ги бламира според теб? Еми, виж сега, виж какво става с механизма за разследване на главния прокурор. Той е прият. Пишеме го прият. Значи, не, но това е конституционна. Това е козметична съдебна реформа. Пълна глупост. Между другото, аз преди да влезна, четах становището на Съюза на съдиите в България за промените в НПК, в преходните заключителни разпоредби, които в най-добрите традиции на ГЕРБ променят закон за съдебната власт. А преди това четах становището на Лозан Панов, още като излезе. Той също има критики. И аз това се опитам да кажа на всички, които са извън правото. Пичове, не се прави така. Значи аз на тия специалисти по съдебна реформа и конституционна реформа няма да дам да си играят на пясъка с кофички с лопатки, често ти казвам. Те нямат елементарна представа от нищо. С такава фигура като Стойо Стоев начело на правна комисия. Това е другия резил човек. Ние направим сумо отбор, правим отбор, нали? Не, бе, виж, не дей да го обиждаш сега по естетически. Никак даже. Проблема е, че няма експертиза, даже не, че е млад, той няма никаква експертиза. Той е бил стажант. Млади. Да, стажант е бил. На тате. Да. Това за какво го броиме? Макар, че в интересните, той има вероятно доста повече стаж от всички останали правячи на съдебна и конституционна реформа, защото те нямат и толкова. Той все пак има реален стаж. Мисъл, цялото това нещо е жалка работа. Да си играеш правосъдието за собствени цели или за строго партийни цели, това е отвратително. Добре, да, ама виж сега, този механизъм за разследване на главния прокурор, нали, от 14 години ни дърпат ушите от Европа за това. И ще продължи да не... Това, което предлагам и нали, е точно това, което е искат. Глупост. Ми, не. А за... обясни, не теоретически облечено. Значи, просто. В Европа има, доколкото аз знам, един единствен такъв модел като този тук и това е в Португалия. Сега, ако трябва да го гадая, някой от хората, които са го предложили, е бил на конференция в Португалия или някъде на друга правна конференция по чужбина е чул за този казус. Много му е харесал. Тай сега ще плеснем един съдия от Върховния съд да разследва главния прокурор. Да, няма, това е пълна глупост. У нас това може би работи в Португалия. Може би. Задай си въпроса дали ще работи у нас. У нас все още телефонното право в най-добрите съветски традиции. Е факт. У нас правото няма нищо общо с правото, т.е. писаното едно, прилагането е съвсем различно. Аз така колкото и се повръща на ПП-тата и ДББ-тата. Значи опита в правото има огромно значение. Защото това, което на теб ти звучи чудесно в офиса и евентуално в Народното събрание, дали работи в съдебна зала?
Те не знаят. Ай, добре, а няма ли една друга опасност от това, нали? Това механизъм за разследване на главния прокурор предвижда, нали, обаче и с 13 гласа вече могат да бъде назначен и махнат главния прокурор. Това не е ли окей? Не. Това е пак не е. Нищо от това не е окей. Защото така ще си назначу следващия председател на Върховния административен съд, следващия председател на Върховния касационен съд. Това, което, за което пише Лозан Панов. Точно не? Така. А знаете ли, аз това го дъвчу сигурно 15-та година, откак почнах да пиша собствен блог по темата. Председател на Върховния административен съд, и този съд е изключително важен съд, защото той контролира актовете на властта, местна и национална, за законосъобразност. Огромна, огромна корупция. Затова ГЕРБ във втория си половин мандат, който изкараха, първото нещо, което направиха, сошиха собствен шеф на вас, напълниха съдилищата с милиционери, точно по тази... А и в тази връзка ми хрумва един друг въпрос. Ние защо трябва ли да се радваме наистина, че съдия върховен ще може да разследва главния прокурор, като имаме предвид, че тъй Пеевски и Доган си назначат те само главните прокурори и съдиите? Да, тук припомни, той Методи Лалов ми беше преди време. Методи Лалов, Веслин Пенгезов, бивши съдии, висши съдии, които са казали директно, че са били назначени благодарение на Пеевски и на Доган. Точно така. Ние миналата година направихме правна конференция, точно да обясним на правещите съдебна реформа, как също трябва да се направи реформа в правосъдието. Дребни, малки стъпки с обикновено мнозинство. Дребна промяна в наказателно-процесуалния кодекс, която ще позволи на всеки да разследва главния прокурор и въобще прокуратурата и разследващия апарат. Да, например, конкретен. Това е възможно и всеки тогава при наличие, примерно както сега има министър на вътрешните работи, който не е свързан с ГЕРБ, т.е. няма да пречи на едно такова разследване, започва се разследването, то се извършва, внася се в прокуратурата и така. Т.е. би могло това да се направи. Не, ние ще променяме конституцията. Не, ние ще махнем главния прокурор. Аз съм съгласен. Махнете фигурата на главния прокурор. Да, това между другото правосъдие за всеки го предлагат. Има и не само. Трябва да бъде премахната длъжността на... За концепции, но по времето на Борис Велчев, когато той беше главен прокурор, правосъдие за всеки не съм сигурен, съществувах тогава. Вие сте го. Възкликнах в беса си един ден, че по негово време ние разбрахме, че също няма нужда от главен прокурор, защото Цветанов беше и вся и все тогава, нали? А Борис Велчев, какво прави? Трябва ли да бъде премахната длъжността на главния прокурор? Кажи. И принципно да, не е лоша идеята. На нас не ни трябва, а очевидно е, че това е зло. Ние имаме колко главни прокурори станаха? 5. И това ни един удари другия през годините. Всичките. До един. Борис Велчев също мога да служим в рамка, защото благодарение на него разбрахме, че тази фигура е напълно излишна. Еми, да, не беше като при Филчев. Да, при Филчев беше зле. При Цацаров беше още по-зле. При Гешев, нали? Следващия път, тога кажа, уважаеми зрители, с Мирела Веселинова от Капитал, ще правим преглед на всички главни прокурори от демократичните промени. Насам от Татарчевта до Гешев. Добре, като казах Гешев, той е инструмент в ръцете на Господ. Добре, той е пътник, нали? Кажи ми, пътник ли е? Има ли някакви козове от ръкава? Ден първи Гешев е пътник. Въпросът е кога и как точно. Това е човек, който той сега почва да разбира, че не само няма бъдеще, той няма и настояще. Никакво. Затваряме си очите за момент и си задаваме, какво ще прави утре Иван Стоименов Гешев? Утре. Нали? Никой... Не само ти нямаш отговор. И той няма отговор на този въпрос. Защото... Когато вече издигнеш... си загуби и посланическите места. Това е илюзия. Той с целия си невероятен интелект, нали, разбра, че това е смешно, няма как да стане. Когато издигнеш някой много пъти над нивото на собственото му ниво, компетентност, образователен статус и така нататък, резултатът е такъв. Той почва да вяра, че ако не е Господ, е инструмент в ръцете на Бог. Да, той така се нарича. Да. И резултатът е такъв. Между другото, това е описано в учебниците много отдавна. Основният проблем в борбата с тероризма е сходен с този. Когато хванеш някой козар, дадеш му автомат или, казано простичко, даваш му правото да решава кой да живее или да умре. Иван Гешев, т.е. главният прокурор. В следващия момент искаш този човек да се върне обратно там, откъдето е излезнал, т.е. да го върнеш да пасе обратно козите. Иван Гешев отново. Не става. Всъщност това е основният проблем в борбата с тероризма и когато издигнеш такива хора. Да, те са верни. Защото, нали, хващаш някой от гората и го правиш главен прокурор. Окей, той е полезен. Докато спре да е полезен. После какво го правиш точно? Той не иска да е обратно в гората. Нали се същаш? Добре, мислиш ли, че в малкото му останало време, нали, защото поиска на Делян Добрев имунитета, Бойко Борисов вчера в четвъртък беше, нали, на два разпита. Да, за Барселона, за Барселона гейт, да. И за, мисля, че по сигнал на Боец, за някакъв бизнесмен, който му бил дал подкуп в някаква туалета да му възстанови ДДС. Мислиш, че, нали, въпреки имунитета на Бойко, мисъл, Гешев може ли да дръзне да предприема нещо спрямо него, преди че прокуратурата не се свени да нарушава на закона? Да, пред... да, със сигурност. Сега други въпрос, че имунитета... Имунитета пази ли Бойко от арест?
ако хванат на место престъплението, не. Но отново трябва да бъде сезиран председател на събранието, който е от ГЕРБ. Да. И това трябва да бъде гласувано от ГЕРБ. Аз затова обяснявам, че всичко това са глупости на търкалета и това събрание трябва да приключва максимално бързо и се отива на нови избори. Са, и ако хората... трябва на следващото или последващото... Вие на които ще се явите? Най-вероятно да. И ще се опитвате да оберете не. Такива недоволни от ПП и ДБ, не. Нали? Не. Ние никога не сме правили такова нещо, затова и резултатите ни по избори са незначителни винаги. Защото ние правим тия неща, които никой не иска да не да ги каже, не иска да погледне в тая посока. Нали, помниш ДБ и бъдещото ПП на площада, как ни обикаляха от другата страна на фонтана, па стояха далеч от нас. Нали, естетиката на протеста беше под нивото им. Да, вие сте по... Тоест, ние правим тия неща, силови които... играчи. Не, ние правим тия неприятните неща, които никой не иска да не прави. Не, право кула в очи, които така точно трябва да се правят. Аз от край време казвам много преди да влезна в политиката, много преди площада, казвам нещата такива, каквито са. И те никога не са приятни. Хората обичат да чуват това, което искат да чуят. Да, ама то или не е истина, или не е приятно. Няма средно положение. Мисли, че всъщност големия проблем е с такъв въпрос ми хрува, като ми показват Бойко Борисов тук. Да, това е голям проблем във всеки един смисъл на думата. Че всъщност големия проблем на десната, на дясната демократичната общност е, че няма своя алфа машкар като Бойко. Не, който имам пред да е, разбира се, доста по-образован, не толкова простеещ, с добро образование, с знаеш езици. Или сега тук, ако си ти мога кажеш, че ти ще си, примерно. Защото ти преди години сега тук пак имаше изцепки, че ще си готов да се жертваш за главен прокурор. Не, това отново е пикаджийска пропаганда. Добре. Първо, това за главния прокурор отдавна върви покрай мен, ама никога не е било моето. Второ, кое има дясното на тия десни сили? Да, не, те ПП са леви. Да. Не, те десницата добре. Общо взето е на ръба на ГЕРБ, толкова са леви. Кое има демократичното, се пита в задачата. Няма такова. Трето, ти описваш ситуация, която е зло. Сега ще ти кажа, по време на площада, най-лесното нещо беше да каза, аз съм следващия месая, следвайте ме. Не го направих, знаеш ли защо? Защото не е демократично. Не е правилно това. Ти описваш такъв типаж, който ти си прав в тази част. Ще повлече купища народ след себе си, те ще гласуват купища. У нас гласуват за силни. Ама не, защото виж ги. Това виж не е демокрация. Еми, окей, ама... Защото в момента, в който някой такъв, аз затова не го направих на площада и след площада. Защото това е грешно. Това ще превърне мен или следващия такъв типаж в следващия Борисов. Нали, да, политиката е битка на харизми. На всичко друго е на заден план. Не е ли така? Да, ама ти описваш тоталитарен модел. Това е тоталитарен модел. И това, особено на Балканите, на секундата се превръща в тоталитаризъм. Виж, Борисов също не се превърна в падишах за един ден, нали? Путин също не се превърна в падишах. Дори Ердоган не беше падишах в началото. Това е процес. Еми, да, ма ти имаш тази склонност да си малко по-така. По-различен си от ПП и ДБ. Да, не, аз не го казвам, аз казвам като нещо хубаво, между другото. Ме по-различен импонира, съм до стебен да нямаме нищо общо. Така. Ме импонира като цяло да ти кажа. Сега да не ти правя четки тук. Мен, знаеш, кое ми е интересно? Сега, ако бъде поискан имунитета, не само на Делян Добрев, но и на Бойко Борисов, и това се гласува в Народното събрание, как ще гласуват ПП и ДБ, ми е много интересно. Не. Това е много ключов въпрос. Дали е част от управленското споразумение да си пазят гърба с новите другарчета или какво? Какво? Ви сте твоите очаквания? Би трябвало да предположим, че е така. Те ще си плюят на сурата. Аз в Рим. На кое си плюят? На сурата. Те тази работа свършиха отдавна. В момента, в който почнаха подават ръка на Борисов и сядат с него на една маса, сората им свърши. Да не говорим вече за тия бракове по сметка, защото това е брак по сметка. Който те са булката. Да ти кажа честно, значи те с Борисов всички са булката, това е ясно. Затова с Борисов единствен начин да стане срещу него и да го биеш докато приключи. Това няма друг вариант. Защото да вървим към финал, всъщност това, което се случва по върховете на прокуратурата, не е ли в някаква степен... Не знам, един такъв по-различен прочит да направим. Не е ли всъщност битка между Бойко и Певски? Защото Гешев нито веднъж, освен че спомена много с, не знам, дистанцирано беше на Движението за права и свободи. Но, примерно, аз съм убеден, че той, ако мога да размрази, нали, бяха сега написали си държи в турбичката на трупчета са половината парламентарна група на ГЕРБ, не само Бойко. Но срещу Певски аз се съмнявам, че ще възстанови проверките по Магницки. Едва ли ще види неговото име в документи по делото КТБ. Пристанището до обучаването на Доган, давахме 400 милиона от нашите пари, от парите на данъкоплатеца. Виж, при целия си интелектуален недоимък, дори Гешев не е толкова глупав.
Първо, да водиш битка на два различни фронта, това стратегически е грешно. Второ, това от много време упрекам. ГЕРБ са тъпото зло в политиката. Те са голямо, силно, богато зло, но те не са умното зло. ДПС са умното зло. Да се сбиеш с ДПС, с Пеевски, с Доган, това... Продължава ли Пеевски да стои зад Гешев вече в някакъв степен? Вероятно да. До сега не съм чул Пеевски да каже нещо срещу Гешев. Обратното също е валидно. Тоест, тук има нещо. Така иначе, главният прокурор без ДПС не може да стане. Нали? Самия ти казва, Методи Лаво го беше казал на правна конференция преди няколко години. Бил на среща с Пеевски, да, за да стане шеф на Софийски район съд. Точно така. Значи, от тук нататък можем да предполагам, че това важи за всички. Добре, ако трябва да обобщим, ти смяташ, че няма да това правителство, дори да се конструира, дори да мине в зала, ще има много кратък живот. Като бъдещето на Иван Гешев. Геврек. Мога да сложим знак за равенство между двете. Да. И какво? Какво ни очаква на есен? Пак избори с местните? Да, нови избори. На които ние идваме да ви очакваме с Бабикен? Би било, да, значи ние идваме, ще участваме в изборите. Би било добре да са с местните избори, защото това ще спести ресурс и ще укрепни господавателите. Не съм сигурен, че Радев би допуснал подобно нещо. А ще имате ли кандидатура за кмет? За кмет на София ли? Да. Не сме мисли да ти кажа. Няма да се пробваш. За кмет на София? Да. Значи бъркаш ме с Майя Манолова. Окей. Okay. Значи, да, нека да сложим някъде граница все пак. Окей, okay, добре. Ти си за главен прокурор. Да. Добре. Благодаря. Представих ви адвокат Николай Хаджигенов. Това беше всичко от шоуто на Бой Ваклинов на 26 май. На финала да честитим рождения ден на легендарната треньорка по художествена гимнастика Нешка Робева. Жената, която заедно със своите извънземни златни момичета спечели за България 294 медала. 143 златни, 88 сребърни и 63 бронзови. От европейски, световни и олимпийски игри през 25-те години, в които тя оглавяваше родната художествена гимнастика. Да е жива и здрава Нешка и все така да няма грешка. И на нея се е случило да стъпи на крило, като ли, онзи странен период, в който гравитираше около сочения за отрочена Пеевски Николай Бареков. Наскоро госпожа Робева се включи активно и в похода за мир, който не беше много за мир, защото на шествието се развяваха руски знамена, а самите му искания повториха официалната руска позиция за войната в Украина. Да не говорим и за това, че сградата на Европейската комисия беше залята с червена боя. Позорен акт, с който се урезилихме пред цяла Европа. Ма като изключим, нали, тия дребнотемия, Нешка наистина няма грешка. А вие не правете грешката да пропуснете следващото ни издание. Другия петък от 21 часа, само по ТВ1.